Какво ще кажеш за този бус от Vans BG? Може да е твой. Това е Mercedes-Benz Sprinter 315 CDI, пътнически, 8-местен, намира се в град Карлово и е на цена 11 700 евро. Годината е юни 2008, но под капака работи доказаният 2.2 CDI дизел с 150 конски сили. Здрав, издръжлив и перфектен за дълги пътувания. Скоростната кутия е ръчна, което значи по-ниска поддръжка и пълен контрол на пътя. Пробегът е 289 000 км, нормален за спринтер, който е създаден да минава стотици хиляди километри. Бусът е пътнически с 8 места, идеален за семейства, транспорт на хора или туристически превози. Като оборудване получаваш климатроник, електростъкла, електрически огледала, сервоволан и регулируем волан. Всичко нужно за комфортно каране. По безопасността има ABS и система против пробуксуване, а бусът е нов внос и докаран на собствен ход. Изводът – здрав, класически спринтер, много подходящ за работа или пътешествия с хора. Ако търсиш надежден 8-местен бус на добра цена, това е сериозна оферта.